Здравейте, братчета и сестрички! Как сте? Слава на Бога в този хубав ден. Макар и тук при нас да е в Германия малко мрачен ден днеска и цялата седмица, важното е Слънцето, Господнето Слънце, Слънцето на Святия Дух да грее в нас. Исус Христос да грее в нас. Искам да споделя днеска нещо, което също така е за всички хора, но най-вече за младите хора, и днеска ще говорим за музиката. Това е нещо, което от така доста време искам да споделя с вас и с хората, е темата за музиката, защото е нещо много важно. Знам, че е нещо много важно, защото той има много влияние, както за добро, така и за зло. И макар и да бъде една дълга тема, тъй като е доста дълга, доста обширна тема за музиката, мисля, че съм подбрал така доста интересни стихове и от доста така... Мисля, че ще бъде много, много интересно. И се надявам и вярвам това да помогне на много хора. Тъй като, пак казвам, музиката е много важно нещо, което има много влияние. Така, ще изпеем една песен, Мир като река, който я знае, може да пее с мене, дори и да не ви чувам, който не, ще я научи тепърва. Така. О, халелуя! Нека първо се помолиме. Господи, благодарим Ти за този прекрасен ден. Благодарим Ти за всичко, което Ти ни даваш, Боже. Благодарим Ти за храната, за водата, за облеклото. Благодарим Ти за всяка глътка въздух, която ние поемаме всяка сутрин, само защото е Твоята воля, Боже. Само защото е Твоята воля. Благодарим Ти за храната, която имаме, Господи. Ние трябва да осъзнаем и осъзнаваме, Господи, че това, с което се храниме, това, с което се обличаме, има толкова хора по света, които абсолютно никога не могат и няма и да могат да си позволят, Боже, това нещо, което ние имаме, тази благодат, това благословение, което ние имаме, Господи. Дори да не го заслужаваме, така че сме Ти абсолютно и пределно благодарни, Господи. Боже, в мощното име на Исус Христос те моля, това кратко събрание, което ще имаме, тази тема, която ще споделя с моите брати и сестри, нека тя да достигне сърцата им, дълбоко в техните сърца, дълбоко в корените на сърцата им, на техните души. Нека Господ им говори, Господи, и нека тази тема, която ще засегнем днеска, да бъде за помощ, да бъде за израстване, за духовно израстване, и не само за духовна помощ, за физическа помощ, Господи, за изграждане. В мощното име на Исус Христос Ти благодаря, Боже, и Ти отдаваме слава и хвала во веки веков. Амин. Така. Слава да бъде на Господа. Мир като река, любов като планина, вятърът над святия Ти дух се носи навсякъде. Радост като фонтан, извор на изцеление. Ела, святи душе, нека падне Твоят огън. Мир като река, любов като планина, вятърът над святия Ти дух се носи навсякъде. Радост като
фонтан, извор на изцеление. Ела, святи душе, нека падне Твоят огън. Ела, святи душе, нека падне Твоят огън. О, святи душе, ела, ела, святи душе, нека падне Твоят огън. Нека падне Твоят огън, Господи, между нас. Алелуя! Слава на Бога! Слава на Бога, брати и сестри! Нека както тази прекрасна песен казва, нека мирът Господен да е като река, нека любовта да е като планина и вятърът на Святия Дух нека да бъде между нас и нека да се носи навсякъде. Мощното име на Исус Христос. Радост да бъде като фонтан и извор да бъде на изцеление. И нека Святият Божий Дух да падне с небесният си свят Божий огън върху нас. В този момент, в това кратко време, в което сме заедно в мощното име на Исус Христос. Така, скъпи братчета и сестрички, поздрави за всички, които гледат. Нека бъдете благословени, за тези, които тепърва ще го видят, и нека това слово и това послание, това, което искам да споделя, нека достигне най-вече до сърцата на тези, които имат нужда от него, които имат нужда да го чуят. Затова е всичко, което правя, за да бъде слава и хвала на Господа, на Неговото име и на това, което Той върши. Да бъде винаги слава и хвала единствено и само на Него. Така, както казах преди малко, темата, която искам да засегна, накратичко, тъй като за съжаление нямаме много време, е темата за музиката. Тя е една тема, която казах, че е много обширна, много по принцип не е кратка тема, но мисля, че така това, което ще засегна днеска, това, което ще споделя днеска, по-точно е доста точно и наистина вярвам, че то ще помогне на много хора. За слава на Бога. Така, музиката. Първо искам да започна, брати и сестри, с едно по-скоро част от моето свидетелство или лично свидетелство. Господ ме освободи преди не много време от музиката, защото аз, може би, тъй като от по-младичък, да го кажем, все още съм млад, но доста по-младичък, така, още в училище, още преди това, даже, нали, след това в института, нали, в Испания, колеж, не знам как се казва, нали, като станах малко по-голям тинейджър вече, в пубертета и така нататък. Винаги съм обичал музиката, винаги съм слушал музика и това, което искам да кажа, брати и сестри, защо всъщност музиката е толкова важна и защо влияе толкова. Аз, макар и както знаете, с вярващи родители, служещи родители, ходейки на църква, покланяйки се на Господа, разбира се, обичайки хвалението в църквата, но аз много години слушах музика, която, за съжаление, не е от Бога, светска музика. Разбира се, всеки има различен тип музика, който харесва, нали? Стил, тип музика. Аз слушах много рап, регетон, това е от Испания, от Латинска Америка, рап, регетон и така нататък. Понякога всъщност съм слушал и рок, така, металкор, различен тип музика, но за съжаление тази музика, брати и сестри, не беше от Господа, или по-скоро не беше за Господа. Тоест, какво се случва тогава? Музиката влияе.
И на мене като лично свидетелство, това, което искам да споделя и да кажа, е, че музиката влияе всъщност по какъв начин ми влияеше на мене. Аз го казвам, говорейки за самия себе си. Музиката ми влияеше много лошо, защото тя ме правише, братчета и сестрички, искам да чуете това, тя ме правише да бъда агресивен, в мене да има гняв, в мене да има ярост, да има бунт. И всички тези неща, тъй като отваряме врати чрез музиката, чрез музика се отварят врати, се отварят духовни врати в нас и около нас, затова те действат след това и се рефлектират върху животът ни. Така че на мен много години, за съжаление, но сега за слава на Бога, че съм освободен от това нещо, ми влияеше много зле, музиката ми влияеше зле, защото това, което аз слушах, думите, текста на много от тези песни говориха точно за това. За разруха, за бунт, за гняв, за ярост и за какви ли не неща, дори за убийства, дори за много други неща, а да не говорим също и за будство, за прелюбодейства и така нататък, братя. Музиката, братя и сестрички, музиката, която не е от Господа. Затова ви моля, бъдете внимателни, какво слушате, нека то да бъде за Господа и от Господа, защото това ще ни изпълни. И с какво ще ни изпълни сега, на много кратичко, след мъничко ще ви споделя. Така, първата точка, която засегнахме, е силата на музиката и как влияе върху нас и животът ни. И както казах, на мене, за съжаление, ми влияеше много зле на живота музиката, която слушах. Така, в Библията, в Святото Божие писание имаме много цитати, много стихове и много позвания за музиката. В Святото Божие Слово имаме над 800 послания, стихове и цитати, свързани с музиката и до какво тя води, как влияе. Над 800 в Святото Божие Слово, в Библията. И за какво сега, за какво според вас трябва да бъде музиката използвана и за какво не? Тоест, какво става, как ни влияе музиката на нашите животи, на нашия дух първо, защото то първо влияе на нашия дух, след това се отразява на живота ни, съответно може да се отрази и физически, и за съжаление в живота ни, в връзките ни, в отношенията ни с нашите партньори или партньорки, с нашите приятели, с хората около нас, с семействата ни, в работата ни. Затова музиката, брати и сестри, скъпи мои, е от огромно значение. Така, на какво влияе зле? Т.е. какво е това, на което музиката влияе? Т.е. какво става вътре в нас, какво ни кара, според каквото говори музиката, според какъвто е текста на музиката, според каквото се отнася дадена песен, дадена музика, стил, каквото няма значение от стила, важно е за какво се говори, какъв дух стои зад тази песен, тази музика, ако не е от Бога. Така, омраза, каквото аз имах и от каквото Господ ме освободи, гняв, ярост, бунт, проклятия, разруха, блудство, прелюбодейство и така нататък и много още други неща, които не са от Бога и които само разрушават живота ни и това, което е около нас. Хората, ситуациите, живота ни като цяло. От музиката. Омраза, гняв, ярост, бунт, проклятие, разруха, прелюбодейства, блудстване и така нататък. А сега, какво има в музиката, която е за Бога и от Бога, брати и сестри? Която е за Бога и от Бога.
Има изцерение, има освобождение, има изпълване с Святия Божий Дух, хваление и славене на Бога, съединение в духът, както душевно, така и физическо, наставление, назидание, изграждане, духовно воюване, духовно изпълване. Всички тези прекрасни неща от Господа и от Святият Божий Дух са в музиката, братчета и сестрички, която е от Господа и за Господа, която е правилната. И така аз ще ви насърча, преди да продължа, ще ви насърча за нещо и ще ви кажа, както ви бях казал от началото, т.е. една малка част от моето свидетелство, защото моето свидетелство е доста дългичко, но една част е музиката, така че какво направих аз? Аз просто, братчета и сестрички, колкото и трудно да ми беше, молих Господа, за да му освободи от тази музика, от този порок, защото това си абсолютен порок. Музиката, която не е от Бога, която ти влияе, която говори за всички тези неща, за гняв, омраза, прелюбодейства, будства и така нататък, всички тези пороци, които влияят на живота ни. Слава на Господа, Господ му освободи от това нещо. Как? Като аз почнах да слушам повече хваление. Почнах да слушам хваление от сутрин до вечер, когато мога, когато имам възможност да слушам хваление. Аз слушам хваление в молитва, преди да си легна, като стана, дори и като спортувам, дори и като хода на фитнеса, дори и като тренирам, дори и като се разхождам, докато хода на работа, докато се прибирам. Аз, докато в момента не карам кола, но нали, когато съм и карал кола, докато карам кола, докато се движа, аз слушам музика от Господа, хваление за Бога, за Неговата милост, за Неговата любов, за Святия му Божий Дух. И това ме изпълваше, това в един момент почна да ме изпълва, Духът почна да ме докосва, да ме изпълва. И живота ми почна лека по лека да се променя с тази музика за Господа, това хваление за Господа и от Бога. Почна живота ми да се променя и лека по лека всички тези неща, които имах, този гняв се премахна, тази ярост, бунта, проклятията, разрухата около мене почнаха да се обръщат. Колелото на живота, колелото също, както и от много други неща, се задвижва и от музиката. Затова музиката е от огромно значение, брати и сестрички. И това е, което мога да кажа. С хваление, също така и с хвалене на Господа. Ето, с хвалене, с песни за Бога. И сега ще го кажа и за по-младите. Защото могат нали, да кажете ми, да, но нали, хвалението, макар и да има хубави песни в църквата или хубави групи, които са световно известни, някои не имат хубаво хваление, но все пак нали, стила на музика, модерно, мога да ви кажа, братчета и сестрички, че аз успях да намеря и интернет, слава на Бога, за което нали, в днешно време можем достъпно, с лесен достъп да достигнем до интернет, до YouTube, Spotify и много други платформи, в които да намерим музика модерна също. Така че го казвам за най-младите, защото знам какво могат да кажат, тъй като аз в миналото също си го казах, викам, виках, сега на мен ми харесва нали, рап, регетон и така нататък, или малко по-електронна музика. Искам да ви кажа и да ви насърча, че има абсолютно всеки стил музика, го има за хвалене на Господа. И музика за Бога и от Бога има абсолютно от всеки стил. Така че за най-младите и тези, които се колебаят, не се колебайте. Благодарете на Господа за това, което имаме, за лесния достъп, за тази благодат, която имаме все още, за да достигнем ние и да достигне до нас всякакъв вид музика, стилове музика, информация и всичко за Бога и от Бога, мили и скъпи братчета и сестрички. Така че, това е, има всякакъв стил, не се най-младите, не се притеснявайте
Има рап, има електроника, има рок, има регетон, има каквато и да е музика за Бога и от Бога, което е най-важното, за да влияе добре на живота ни, на душата ни, на духът ни. В мощното име на Исус Христос. Така, и вече за последно тук искам да споделя няколко стиха, които съм подбрал, както казах по-рано. Има над 800 стихове и позования за музиката и какво всъщност прави тя, как влияе и за какво служи. Така, първо, който може, разбира се, винаги го казвам, който може да отвори Библията си, който не да слуша или поне да си записва, за да прочете тези неща по-късно, нали, когато има, разбира се, възможност. Така, първо ще отидем, братя и сестрички, един момент, извинете ме, защото тук в таблета ми е малко объркано. Така, дайте ми един момент. В Първо Самуил трябва да отидем първо. Тук има малко проблеми с връзката. И така. Затова е толкова важна тази тема с музиката, брати и сестри. Аз от много време имах на сърце, Господ ми Божий на сърце да го споделя. Разбира се, за най-младичките, но и не само, за всички хора. Защото е една тема, която е много важна. Добре. Така, простете. Значи, Господи, в името на Исус Христос, сега точно запецва малко моя таблет. Ще го отворим в Библията. Слава Бога, че имаме Словото Господне. Ще го отворим тук. Така. Значи, брати и сестри, добре, първо нека да отворим в Псалм, 100 глава, 1 и 2 стих. Псалми, 1 глава, Псалми 100 глава, извинете, 1 и 2 стих. Псалм 100, 1 и 2 стих. Така. Псалм 100, пак казвам, 1 и 2 стих, който казва така. Възкликнете към Господа всички земи, служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост. Тук става въпрос за хвалене и влизане в присъствието. Възкликнете към Господа всички земи, служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост. Това е хвалебен псалм, псалм 100, 1 и 2 стих. Сега ще отидем, следващия пасаж се намира в Колосяни. В Колосяни 3 глава 16 стих ще отворим. И разбира се, който иска да си ги записва тези стихове. Първия беше Псалм 100, 1 и 2, първи и втори стих. Това е захваление и влизане в присъствието на Господа чрез музиката. Сега отиваме втория пасаж, който съм
подбрал, е в Колосяни, 3 глава. Колосяни, 3 глава, 16 стих. Халелуя! Нека Христовото Слово да се вселява във вас богато. С пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми, химни и духовни песни, като пеете на Господа с благодат в сърцата си. Амин. Халелуя! Това е Колосяни 3.16 и тук става въпрос за чрез музиката, чрез хвалението, чрез духовни песни, псалми, химни, т.е. хваление към Бога, за Бога и от Бога. Тук става въпрос за наставление. Това влияе като наставлява, като назидание, като израстване и изграждане. Окей? Следващия пасаж, който ще отвориме, Ефесяни, се намира в Ефесяни, 5 глава. Ефесяни 5, 18 и 19 стих. Така. И не се опивайте с вино, следствието от което е разпътство, а се изпълвайте с духа. Как да се изпълваме с духа? Като си говорите с псалми и химни, или по-скоро говорите, общувате, пеете и духовни песни, като пеете и възпявате в сърцето си Господа. Халелуя! Тук се говори за изпълване с духа чрез музиката, чрез хвалението. Изпълване със Святият Божий дух. Амин. И следващия пасаж, който ще отворим, се намира във Второ летописи. Второ летописи, 20 глава, 21 и 22 стих, където израелтяните воюват срещу моавците и амонците. Тук става въпрос вече за духовно воюване чрез музиката. Слава на Бога! Да се научим да воюваме духовно, не само чрез молитви, но и чрез хваление. Духовно хваление. Има много други има и още други пасажи, свързани с духовното воюване чрез музиката. Така. Второ летописи, казахме, 20 глава, 21 и 22 стих. 21 и 22 стих. Така, алелуя. И той се посъветва с народа и постави певци за Господа, които да прославят в свято великолепие, като излязат пред войската и говорят: славословете Господа, защото милостта му е вечна. Амин. И 22. И когато започнаха да пеят и да славят, Господ постави засади срещу синовете на Амон и Моав, срещу амонците и моавците, срещу враговете ни. И онези от планината Сиир, които бяха дошли против Юда, и те бяха разбити и поразени. В мощното име на Исус Христос, чрез музиката също, брати и сестри, воюваме духовно. Чрез музиката воюваме духовно. Халелуя! Слава на Господа! Слава да бъде на великият Бог! Халелуя, брати и сестрички! Халелуя! Така, и първата книга, всъщност, която търсих, извинете ме, защото се обърках от испанския превод, тъй като в испанската Библия е Примера де Самуел, първа глава, т.е. първа Самуил, а всъщност българската е Първо царе, така че затова се обърках, така че простете ми. И тук също за какво много важно нещо
е музиката, братчета и сестрички. Първо царе, 16 глава, 23 стих. И казва така: и когато духът от Бога идваше върху Саул, Давид вземаше арфата и свирише с ръката си. И на Саул му олекваше и му ставаше добре. И злия дух се оттегляше от него. Тук също, брати и сестри, музиката от Господа, хвалението, носи утеха, мир, освобождение и изцеление. Слава да бъде на Господа. Вижте колко прекрасни неща носи музиката, братчета и сестрички. И това е за днеска. Надявам се наистина това да достигне много хора, които имат тази пречка, която аз много години имах с музиката, и да им бъде наистина от помощ. Така че се надявам наистина да от полза. Така че, братчета и сестрички, мога да ви посъветвам: хвалете Господа, слушайте хваление, пребъдвайте в хваление и Святият Божий Дух ще ви изпълва. Ще ви изпълва и ще ви променя. Отвътре сърцата ви, душите ви, духът ви ще бъде променен изцяло. Да бъдем изпълнени с огъня на Святия Божий Дух, с хвалението към Господа, за да може то да промени живота ни, както ми го промени на мене, както ви казах по-рано. За да бъде слава на Господа, за да може наистина да дойде пробив от към страна на музиката в нашите животи. Така че, благодаря ви, споделяйте това, имайте ме в молитвите си. Аз сега... Така, братчета и сестрички, имахме малко проблеми с видеото. Надявам се да се е качило. Имах тук проблеми с интернета, така че бъдете благословени отново и надявам се наистина това да достигне много хора и да помогне. Обичам ви, нека Господ да ви благослови. Амин.